и колектива на детска градина Дружба. Повече от 40 години детска градина Дружба, блясъкът в детските очи и доверието на родителите са най-силното вдъхновение за екипа й. Тази емоционална връзка е в основата на нейната мисия да създава сигурна, топла и развиваща се среда за всяко дете. Детската градина се утвърди като модерна образователно-възпитателна институция в системата на предучилищното образование и център за иновативни педагогически идеи и практики. Запазена марка на детската градина е обучението и инициативите, свързани с темата безопасност на движение по пътищата. Детската градина е създадена сигурна и спокойна среда, в която всяко дете се чувства прието, обичано и уверено в първите си стъпки извън семейната среда. Детската градина е дом на радостта и веселието, обичта и щастието, творчеството и знанието, място за сигурност и развитие. С общи усилия на трудното начало се превръща в уверена и усмихната стъпка към учението. Честит празник и на колектива на детска градина Изворче и неговите малки възпитаници. Детската градина е ключова среда за развитието на детето. Място, където той изгражда първите си социални умения, развива своята